А ти днеска ще го вдигнеш този телефон? Да, ето ти гледам какво искаш. Да, че взет. Отиде за кафета. И некак си така вече ще нема 30 минути. Какво се случва, ме интересува? Няма да повярваш, много забавна история. Няма да повярваш. Помниш ли къде паркирахме? Или и това вече забрави? Забравих. Между другото, дойдох да си търса колан вкъщи, защото гащите ми падат. Да, има някъде да знаеш, да си остал. Така. Слушай ме внимателно. Защото няма да повтарям. Дай си... чанти, ризи... Един колан няма в тази къща. Така, слушай ме внимателно. Внимателно слушам. Внимателно. Така, дай ми номера на GPS-а ти и имаш 5 минути да дуеш, защото няма да мъкна сам. 31 резъбна за 6 месеца. Добре, ама колана да знаеш. Добре, ще взема така, тук. Номера на GPS-а. 142, бе. 142. 5 минути. А вие така, също не забравяйте да си поръчате от топ мърчовицата на Емо Италия, Франция, Испания, България и всеки други държави. Влизате на shop.emobulgaria.com и си избирате от тази мощна мърчовица. Даже мога да ви дам телефона ето на тази кака. Ако сте много готини, мога да ви дам телефона на тази кака. Цъкате просто ето тук на купи и отивате и почвате да пазарувате. Разбирате ли? Почвате да пазарувате от топ мърчовицата. Айде, чуваме се! Се маскирал, бе. Къде с кафет? Ей, забравяй ги, отивам да ги взема. Дълго или късо? Ама ти не си ли ги взел, бе? Не, забравяй кой да търси колан и... Дълго или късо? Пусти. Нашко! Двойно късо, без захар. А? Двойно късо, без захар. Двойно късо не е едно дълго. Двойно късо не е едно дълго. Двойно а късо е две кафета, ама не да са дълги, ами го правят като едно. Две в едно. Неочаквано добра комбинация. Като изпънеш една глътка и те удря в петите. Сети ли са? Не. Къде го продава това? Във всеки един магазин. Такова, всяко едно кафе. Където отидеш, ти можеш да си поръчаш двойно късо. Двойно късо? Да, по принцип аз когато ходя на екскурзия в различни градове и на следващия ден след събиранката, от хотела като сляза долу и си поръчам двойно късо и минерална вода, защото ми е лошо. Дали гледат странно? Еми, гледат ме, ама аз като отида и като гледам като турбодизел такъв 4 с едно око с две очи, те им става ясно, че съм снощен и ме разбират и ми влизат в положение. Ага. Да. Двойно късо без кофеиново. Без захар, не без кофеиново. Добре. Да. Колко захарчета беше, бе? Без захар. Ами те тук имат само с захар. Захарта се дава на отделно. Захарта не се слага в кафето да се прави с захар. Прави се кафе с кафе. Има уиски, по-добре. Е, ако няма, добре, ако няма кафе, ще кажа две големи уискита с 1,5 захар. Може, навих се. Добре. Ай, така, слушай ме, Скрапи. Трябва да занесеш материал. Колко пари? Да се продава. Добре, бе, разбрах. Пари ще вземеш ли за него или ще го подариш? Ще взема? Колко дадат? Колко дадат? Се файдичка. Да не го оставиш само без пари. Не. Ще се справиш ли? Да, бе. Правил съм го един-два пъти. Сигурен ли си? Да, бе. Ето. Много малко. Другия път повече да направиш. Така. Ай. Върни се тука! Ей, пингвин! Слушай ме внимателно. Да, бе. Аз отивам да пребера камиона с машините. Да не се гледа. След това ще ти звънна
Къде да се видим? Добре. Разчитам на тебе. Чули ме? Да, бе. Не мога да върша всичко сам. Да, бе, да, бе. Хайде. Що на, бе, брат? Пустава, бе, брат! Абе, къвто дед ме стреля, бе, брат. Къв си ти, бе? Абе, брат, какво става, бе? Блъскаве! Ау! Къде си стрелят по мен? А, добре. Значи, а добре, бе, брат, ти базикаш ли се, бе? Абе, то защо иска да ме обърне, бе? Ама още един ме блъска, какво става, бе, брат? Защо ме стрелят и ме блъскат всички, бе, брат? Ау! Къде си, бе? Ла ми помогни, бе, стрелят по мен, някаква кола ме гони и ме бута. Спрели са по средата на пътя! Стрелят, бе! Къде си? Имам малко работа, спешно, бе. Абе, скрапи! Ла ми помогни, бе, молят се, бе! Саракарай, Сарака, whatever. 3-7 вземат се, стана голям член. Аз под сецо ли стрелям, бе? Отивам да закарам това. Отивам да закарам това. А, слушай ме. Карай на... беше това, бе? Не знам. Гониш ме и ме трепеше. Не знам, през цялото време ме блъскаш и ме... Що? Откъде да знам, бе, скрапи? Слушай ме. Ще карам към старата лаборатория.
Карай на далечно разстояние от мене. Чули ме? Добре, бе. Айде. Продаде ли нещо? Още не. Нали ми каза да там за колкото и да... Бе, как не, бе? Поправи до сега, бе. Къде обикаля, бе? Абе, големи сте мързили, бе. Наркомани! А, кой го казва? Там де да ви кажа. Всички дърти пият наркоман. Така е. И какво разбра? Ето се познайте. Първият път. Какво може би да познам, бе? Нема да решавам лексикон да познам. Не решавам кръстосойци, бе. Дай директно, ако имаш някаква информация, кай, бе. Достатъчно ми е напушило, бе. Познайте. Аз тук решавам кръстосойци. Много си нервен, бе. 6 букви водоравно. Не, 7 букви са. Бърз конски ход, хватай си букви. Да, бърз... човек, който ще умре след 3 минути. Водоравно. Ама умираш ли? Кой бе? А, ти ли ще умираш? Не, е то глупак. Си не умрам. Давай бе, лексикона, говори бе, ако ще кажеш нещо. Те се запознаете, да бе. Така не е забавно. Къща. Не. Ма какво да познам, бе? Какво трябва да познам, бе? Тутманик. Не. Добре, айде ще ви кажа, че ми е много трудно. Лимузина. Това лимузина за какво лафи то, бе? Какви лимузини, бе? Не знам. Аре, бе, пей, бе. Пей, бе. Абе, колко си купа нова лимузина? Не, ти си верно глупак. Що не ми казах, че аз съм по-бързо да пеем? Обиждал, бе. Кой ще изнася концерт, бе? Не знам, ти му каза да пее, аз мислим, че ще пее. Аз ако знаех, щях да се подготвя. Веско Маринов щял да пее там. Знам кой да. Да пее. А, лят на жълта рокля. Да. Спри се на едно място. Ей, този бе. Как ти беше името на тебе, бе? Вари тука, бе. Вари тука. Как ти беше името на тебе? Алекс. Алекс, слушай ме, бе, Алекс. Спри се на едно място, бе. Ти какво имаш? Хуй ли имаш газа си, бе? Глисти ли има черви? Какво обикаляш постоянно? Не можеш да застанеш мирно. Можеш ли? Абе, мисля така, бе, човек, ти... Можеш ли да застанеш миро, та пита? Вари са тука, като ти говоря, бе. Пингвин, можеш ли да застанеш миро? Ми, така май ще спра да мисля, така че... Оле, той ще забрави да диша, ако спре да не бъде, сигурно. Съвсем отиваме на дъното. В момента ти дълбаеш дъното, разбираш ли, момче? Ти дълбаеш дъното и се заравяш в момента. Дай отначало, какво се случва? Как се зарявам, бе? Ами идва един момент, в който удираш дъното и си мислиш, няма на къде повече, ама почваш да го купаеш това дъно и почваш да се заравяш с пръста. Купаеш и фърнеш върху глад си. Разбрали ли се? Дъно. Ама то продължава да купаеш, бе. Дай сега отначало. Къде си бил? Какво се случило? Дай по същество. Ти кажа, че съм купал едно дъно. Кога си... Абе ти дъното после ще го купаеш, бе. Не издържам. И аз не издържам вече, обърках се. Дай наново, почни от начало, бе. Какво се е случило? Здрасти. Здрасти. Здравей. Здравей. Ама говори сега, бе! Сега ти почваш почни, да говориш. Почни диалога. Ти каза здрасти, ние ти отговаряме здравей. Сега ти трябва да продължиш. Така, не знам. Спря да мърда и казах ти, не объркал. Ти гей ли си, бе? Се да познаете. Не. Ама какво да познаме? Значи ти ми казваш здравей, ти ние каза, ти казваме... От начало. Така, слушай ма малко, бе. Ти ни казваш здравей, ние ти казваме здравей, ти ми казваш познайте. Какво да ти познавам, бе, човеку? Какво се е случило? Говори ми. Е, ти каза да почна от начало, аз почвам. От начало. Отивай там до мивката. До мивката. Отивай до мивката. А, не, отивай там до мивката. Отивай до мивката. Отивай до мивката. А, ето. Не. Там е, същата е. Обръщай се. Клякай на земята. Клякай. Е, не го гърми тук, това се чисти. На колене, това, на колене ти казах. На колене. Нема какво да се занимавам повече. На колене, бе. Предай се, бе. Сарендър, бе. На английски ли да ти го кажа? Така. Скрапи нещо, му кажеш на то. Yes, you know, бе, мен. Скрапи нещо, му кажеш на то, че го приключвам. Мукета е нов, не мога го изчистим после. Ако ще го гърмиш, иска да ти кажа, пък не искаш. Стани, излизай, излизай и ставай отвън, ще те гърми. Ама дали искаш да ти кажа? Отвън ще те гърми, излизай отвън. Отвън ти казвам. Ама не бе, ще... Излизай отвън ти казах, бе, мушмол. Излизай, бе, наркоман. Ама ти си наркоман. Излизай, бе. Вярно, между другото.
Заключено е. Ще заключвам много аз това, да не е по-пурно кръчма, тук всеки влиза и излиза. Заставай тук до, до басейна. До басейна! До басейна! Абе, не, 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 не вътре, бе! Мръсна водата, не е. Пречиствателя не работи! До басейна. Давай, клякай долу. Клякай долу. Така, скрапи нещо, ще му казваш ли ти? Ами, такова не. Така, ти нещо на скрапи ще казваш ли, бе? Ами не. Ама чакай, защо? Кое защо? Докато да му казвам нещо. Последни думи, нещо, умираш, пръскам ти черепа, фърчат ти червата, всичко става мазаляк тука. Приключвам своите. Не бе, де, виж са, да разберем. Кво да се разбираме? Кво да се разбираме? Ти ми влизаш и ми викаш, здрасти, познай. Кво да ти познай, бе? Я малко се въобрази върху себе си, бе. И ти ми кажа, почни от начало, да познаеш какво, каква сделка ще прави колко. А сделка ще прави колко, бе? Е, аз му казах на тос. А сделка ще прави колко, бе? Голяма. Кво ти е казал, бе? Ти ще прави голяма сделка. Много голяма. Вау. Май. Много голяма. Май или юни, кога? Юли. Юли. Август. А, и... не, тогава е много жега. Кога е тегаво? И какво се случва? Кога, да? Какво се случва юли месец? А сделка ще има юли месец? А, за юли не знам, сега ще има някаква. Каква някаква? Каква сделка там? Уж ще се взима нещо. Те са да познаеш какво е. Ама не ме измъчвай още, защото ще почна аз да те измъчвам, бе, човек. Ще взема акумулатора от колата, ще вържа два кабела за ушите. Че колевете не забраха, ама. Да се изпаря. Не ме измъчвай, ще почна аз тебе да измъчвам, разбираш ли? Ставай горе. Ставам. Почвай да говориш, как ти кръстовици, нема решаваме. Добре, колко си купува нова лимузина? И кво? И кво? Колко си купува нова лимузина? Вау! И? Ето го и детайла. Така, детайла. Много скъпа. Супер! Колко много? Къде, кога, в колко часа? Е, ти вече не знам. Ти си олигофрен. Ти си олигофрен. Hey.